για να πληρώσω. Τότε θυμάσου για το Ένας μέρος χειμάτιες του 2 τους υπαξιωματικούς. Τραγουδάκι για ποιον, για τον κύριο Λεμονιάτη, το Θεόδωρο, την πολιτική, την τηλεφωνική της πολιτικής. Άδειο δίνει. Αυτά όμως έδωσα τα παιδιά. Уважаемый критично, вижте първата помощ. Паралия! Ето ги пампичните заведени. Ето и свещената течност. Ето ги другите пандишки. Васко, панда! Ето го и Васко, кажи Наско. Ето за камерите. Ето го и Слънцето. Ето матка. А това е протокола. Дойден с билетка 12.02.2009. Има малко. Как правил ще му десен? Да не го правя. Той е супер ръчен, не е проход по време. Тук имам да изразим телефон. И трябва да Кого е? И ритуала! Моето мнение. Това е работния процес, цял ден. Слип! И да са ни били. За 50 лева на ден колко да работим? Повече от това не можем. Аз снимай другия как се кърчи вънка. Да видим тук. Заблуден индивид. Виждате го в работен процес. Много заблуден. Много заблуден. Наско, много се търсим нещо. Идва. Сега го снимал близко, Кажи. Снимай смяната на Карула, Нали това правим? Виждате? Имаме ли червената точка? Не знам. Колко минути? Виждате подготовка за работен процес. Снимай сега, клиницата. Снимай хората, снимай тумбите, тълпата снимай. Стани ги само в края. В края. Абе не го снимай само него, снимай хората малко. Ти го правих. Ето ги, заблудени от все. Шони! Ти си Шони. Снимай ги уния там на рвани. Говори на български, това за България е предназначено. Ето, това е на шапка, няколко пъти. Ама то ли смяна на Карула? Настъпва, айде! Пост-дал, пост-приел. Има сега свещенота е светло. Виждате първи стъпки. Хубаво беше на минуто вътре. Червени са ми чипки. А? Добре. Снимай го. Аде, не? Ти си Наско. Дай тя да ги подкарам малко. Нас подкара на Карула. Много бързо го смени. Виждате танца на точно подавача, балканско подавача. Вижте го колко е разпенен. Чак се е разкрачил, ще му влезе нещо. Добре, тук на сто. Рейс, hold on. Рейс, Виждате падането на клиента. Всички клиенти са съборени от самия служител. Ето виждате. Това е заблуда на клиента, се казва.
Вижте го, вижте го. Вече не е на себе си. Това промила. Ето чакат още на заколено. Ще бъдат съборени поне 5 човека от него. Някои падат предварително. Има и такива, които клякат предварително. Ето вижте още един. Разтежи се отпред пред тълпата малко. Абе, то свърши времето. Вижте го, танцуващия звълци. Близък план. Как план? Взема я маска за там. Колко минути стана? 5 минути. Вижте го, вижте го. Грешен, когато да има страна. Заблява ръката. Вижте го как се оглежда. Търсено няма заблудени клиенти. Само няколко. Ужасавен от виното. Ще заблъсне клиентите. Бахи си там на стола. Като близък план. Да се шокирам. Къде поне ние да сме? Няма е. Наско е като отика. Има. И сега ще видите подскачащия вълци. Под ръка. Кажете нещо така. Бързо, че няма време. Бързо.